на родителите и на младите футболисти за това, че подкрепиха това състезание. Не мога да скрия гордостта си от факта, че нашият град е домакин на такова събитие. Гледай ти. Първо общината искаше да ни вземе игрищата, а сега какво? Кмета бил горд. Фу. Добрев го притискаше и го изнудваше, но сега като го няма Добрев и кметът цъфна. Ще спасява света. Четах някъде, че ако си политик, трябва всеки ден да си промениш мнението. Защо? За да не разберат хората какво наистина мислиш. Защото тогава никой няма да те избере. Обявявам първия детски футболен шампионат млади шампиони за открит. Айде, бе! Той! Момчета, забравете за първото полувреме. През второто искам да сте плътно в противника. Борете се за всяка топка. Обстрелвайте вратата. Ти влизаш. Искам да поведеш титаните. Няма ли нещо да кажеш на отбора си? Да ги нахъсаш? Момчета, титаните. И скачаме, хвърляме се и те да му мислят. Айде, тръгвайте. Титан! Да, тренер. Какъв вратар си без ръкавици? Айде! Айде, титани! Ти да викнеш веднъж няма ли? Титани! Дай, върни. Браво!
Давай, Стоян, тичай! Едно, две, три, акули! Браво, Еди! Здрасти, Еди! Браво, ги убихме. Браво. Браво, Юли. Юли. Браво, е. Бате, браво, честика. Браво, е, браво, Янко! Момчета, как сте? Супер. Никога не съм се чувствал по-добре. Ние, т.е. аз ви подкрепям дори когато губите. Понякога се случва да загубиш. Това е част от играта. Лошото обаче е, когато си загубил, а не си показал нищо. Нищо от това, което можеш. Загубил си, защото си играл със страх. Страхът обаче не съществува. Измисляме си го ние всеки път, когато знаем, че ще ни е тежко и трудно. И даже си внушаваме, че без него не може. Страхът е единственото нещо, което стои между нас и успеха. Затова ще направим така. Излизате и играете без страх. Играете така, както съм ви учил, пък да става каквото ще да става. Играйте чисто, честно, смело, храбро и достойно защитете името ни. Защото кои сме ние? Титани. Не ви чувам. Кои сме ние? Титани. Не ви чувам! Кои сме ние? Титани! Не ви чувам! Абе, Мити, ти що не се хвърляш така в матча? Наверно, трябваше да се хвърляш в матча. Давай! Да! Да! Главното за Титани! Дай! Главното за Титани! Едно, две, три, Титани! Какво става, на Оливи се кара? Не, тренера е супер. А, Страшен план. и няма ли видя как се спука от ревност? Спука се, да. Турнира не започна идеално, но още нищо не е свършило. И Титани, те първо ще се развихрят. Мити, айде да тренирам малко дуспи. Да, и сега идвам. Тръгвай веднага. Как мина плана с Деси? Според нея Ралица се спука от ревността, ама тя просто ме игнорира, като да не казвам какво. Като иска си стои там, нека си стои там. Изтри от главата си и това е. Да, бе, ама не е толкова лесно. Ти после ще дойдеш да ни гледаш, нали? На тебе футболът ти идва отвътре, а при мен не е така. Какво слушаш? Аз ако бия, искам с някой да се радвам. А с Рали толкова си пасвахме, че... Рали? И сега ме яд, че някакъв двуличник я разиграва. А тя не го заслужава това, разбираш ли? Ай, кажи де. И ме яд, че никога не успях да й кажа, че я обичам. Рали? Какво става? Виж, Боби, тя все някога ще разбере, че това момче е лъжец.
че отбора му Какво се става? отнесоха зле с Мити, а той дори не го заслужаваше. Забравих нещо. Защото истината, тя винаги си намира път. Ако не днеска, утре. Ако не утре, след месец. Ралица! И сега какво? Тя е с него. Споко, Боби. Какво става тука? 134 коментара само за 3 минути. И гледай ти, само момичета. Боби, обичам те. Боби, ти си истински мъж. Която е Ралица, дето не те иска. Мити, какво си направил?